Айде, Колео, прави интро. Апдейт! Добре, аре, давай да такова, събрали сме с тук, не да играеш, у вас имаш вон, ще играеш. Нали някой дойде на гости, като каже, оф, да, с малко да играте, ще играеш, сега си тръгна. Искам само да видите как се държат педалите. Да не се плъзгат по паркета, това е дело на... Е така да ти е по-спокойно, да знаеш, че постоянно да снима нещо. Аз знам, че така ще е по-спокойно. Ти не се виждаш, е много пълно са да се има. Жорж, тук какво е? Като позиция. Здравейте, аз съм Тома, това е Ники, а това е Илян. Така, по принцип, в нашите клипове не ни виждате да пием бира, защото караме основно и това правим от февруари месец тази година. Февруари месец тази година. Добре, айде януари средата, окей. За мен е февруари. Започнахме канала с идеята да следим червената 36-тица, обаче покрай нея Ники си направи колата. Дойде Тасев и започнаха да карат заедно, като в началото беше повече да се учат да карат тандеми, да карат заедно. Обаче вече нещата горе-долу са ги ушлайфали. Има много така неща, които трябва да бъдат импрувнати, да бъдат подобрени от към това каране. Но това мъчим в момента. Цялата идея на канала в началото беше да е с... как да го нарека, един стил grassroots drifting, който го няма в България, за съжаление. Идеята беше за червения седан да ходи на Next Level тази година, обаче Next Level го кенселнаха, за съжаление. Колата стигна до това ниво да отиде на Next Level, без раздувките, които щяхме да слагаме, но отпадна това нещо. Щяхме да сложим само предния лип и праговете. Да. Да. И след това излезна състезанието в Плевен, знам, че таймлайна е някакси много объркан. Като цяло, вие подготвяхте колата за Next Level. Next Level се разбра, че ще го кенселват, нали, го кенселнаха. И просто се фокусирахме върху това, да има възможно най-много, колкото е възможно финансово най-вече, каране на тандеми, защото дали, всеки преди това е карал по-отделно, обаче тандемите са си нещо съвсем различно и с три коли, нали, и Тасев като се присъедини, с три коли е още по-интересно и забавно. Така, почнаха да карат вече тримата и малко по малко стигнахме до състезанието в Плевен, където трето място, Илян, когато се прецака, съжаление, не можа да се квалифицира, Тасев взе четвърто там. И тук момчета сега ще ги оставя, те ще обяснят по-подробности, но след това състезание в Плевен се реши, че колите, тя на коло колата вече беше тръгнала така към про, нали, вид. Той на... чакай, може да кажеш, не, че пак те прекъсвам. На коло колата, е, той може да си каже да, но неговата цел винаги е била от начало да бъде про кола и да се състезава и да кара в шампионати и така нататък, докато при мене първоначално беше Next Level, колата да ми е ниска, просто да се пързаля, да има там мощност колкото да изглежда яко на писта и такова, но покрай него и аз горе-долу, особено сега след Плевен... Да, Плевен беше повратната. Да, Плевен беше повратната точка, в която реших, че искам хем колата да ми изглежда мега брутално и да е ниска, хем да състезавам по тия места. Говорихме си го и с Колю, че фъна и от компетишена, и от просто Drift Day-а го има само в компетишена и реално е много... Смисъл, фъна, който го има в Drift Day, го има и в компетишена, обаче има го и това състезателното, нали, конкурентното. Съжалявам, че така грубо взех и прекъснах Ники, обаче аз имам да си пуша наргиле, пък те са тук пилотите основно, те ще ви разкажат за какво иде реч от тук нататък, какво да очаквате и така нататък. Имаме някаква основа на билд на колите, нали, на някакви части, имаме основа и на каране и какво мислим да правим до края на сезона, още поне едно-две карания. Да, още поне едно-две карания до края на сезона, като последното каране ще закрием, нали, подобаващо. Какви са идеите за другата година? Аз имам един някаква лична цел такава, тя е същата и също и на Илян. Другата година да участваме поне на два рунда от
шампионат. В смисъл, дали ще е българския, дали ще е румънския, дали ще е сръбския, няма значение. И да е Pro 2, нали, защото Pro 1 аз лично не се чувствам още достатъчно сигурен, а и не мога и да си го позволя най-вече. Pro 2, какво трябва да се случи с колата, за да е годна за Pro 2, трябва със сигурност да има клетка и трябва да се дигне мощността. Аз лично за мене, примерно Pro 2, доколкото съм гледал колите, които участват в различните локални тук шампионати Pro 2, според мен 300 коня на колела са ми достатъчни, за да мога да участвам, за да е конкурент на колата в такъв шампионат, нали, с останалите участници. Мисля, че ще е достатъчно. И вече, нали, това са двете основни неща, клетка и вдигане на мощността. При мен вдигането на мощността ще стане с турбо, там е 50-ка, затова съм я купил. Не гониме някакви много коне, гониме хубава графика преди всичко. И останалата част е хубаво разпределение на преден-заден мост на килограмите. Това вече са някакви по-подробни неща, те в какво се изразяват в той при Илян 6 също. Това е главното нещо, нали, колите да имат клетка и да се дигне мощността. При мен е случай обаче малко по-сложен, защото аз имам доста проблеми с купето. Ръждиво е всичко това, което той каза за неговата кола там. 300 кола на колела, клетка, да е улекотена, всичко това ще е ясно. Въпросът е, че на каква кола ще бъде. Това ще го мисля вече до края на сезона. Ще гледаме офсизона да ги направим тия коли. Също така визия много гоним, много важно за нас, поне визията да е на колите да е много адекватна, да изглежда, колкото и да са слаби коли, да не са много проколи, да изглеждат много адекватно, понеже смея да твърда, че в България няма много адекватни хубави коли, освен примерно 3-4 екземпляра. Ще търсим за off-season, естествено тук евентуално, ако падне сняг тази зима, зимни коли, да тренираме. За другата година имаме като цел да направим ивент като за Community to Kids, който да, нали, да направим дрифт ивент, където да караме всички, да дойдете, да късаме гуми и така нататък. Не обещаваме, че ще го направим, но го има като идея. Един бърз брейкдаун, какво се случи на Плевен и какво не се случи. Събота, тренировки, там бях след обяда, към 2 часа и половина някъде. Аз доста в началото, абе и като цяло и през двата дни ми беше трудно да карам на пистата. Много излизах с една гума, с две гуми, предните, задните. Трябваше ми малко повече време, за да хвана линията. Моли да мокна малко за линията. Лейаута, който бяха хванали от пистата, беше с 4 зони, една inside зона и 3 outside зони. Това, което на мен не ми хареса, първо, че след initiation-а първата зона, която беше outside зона, беше на един ляв обратен завой, беше сложена по средата на завоя от външната страна и не мога да влезеш на цялата скорост там, защото просто след това няма да можеш да излезеш от завоя, ще излезеш от пистата и няма, губи с цялата линия. И след това беше права, на която според мен пак трябваше да има една зона, аутсайд зона, защото така транзишените всеки, който както си иска ги прави, и това при един батъл, този, който е чейс примерно, трябва да хвърля боб, къде ще се направи транзишена от лида. Главното нещо е, че не беше плавната линия. Целият лейаут беше направен за да има корекции. Нямаше как да се кара без корекции с ръчна най-вече. Нямаше плавна линия, и което не предразполага и за близки тандеми, което реално е целият смисъл на състезанието, нали, на дрифта при европейските формати. Така са направени зоните и клипингите и там touch and go и всичките такива неща, че да е плавна линия и да е на скорост през цялото време. Може би по-добрият вариант беше за първия завой да е inside зона,
и след това на излизане от завоя да е аутсайд зона, за да има скорост, да, и да определиш транзишъна за правата кога да е. И реално, да, да е плавна линия, без корекции, без гума да е на скорост, защото ние сме с по-бавни коли. Нали, атмосферни шестаци, които примерно да имат 150-160 коня на колела, и реално много разчитаме на инерцията на колата и цяло за тренировки. Може би трябваше да има повече време да се отдели за тренировки. Еми тъпо стана. Понеже съм аграр, си запалих гумите на боклук, защото бяха чисто нови, да такова, да има грип. И ръчната там отзад, защото сме на жило, се нагря и заставам на квалификация. Първи рън, сърцето топти на боклук на старта, тръгваш, всичко се успокоява. Флик на трета надясно, флик на ляво, дърпаш ръчна, няма никой. Оттам изправяш мощно, гледаш бързо да я вкараш колата на дрифт. Трасето след това, понеже аз, моята кола беше най-тежка от всички там според мене. Три шестици поне, най-тежка, най-неподготвена, по никакъв начин не е подготвена моята кола. Да, да, и при мен ръчната беше топ тула, е така, за карането, и просто до последния обратен окей, след като съм изправил на инишиейшена, и след това за последния обратен пак ръчна, пак никой. От притеснение забравих да питам дали мога да направя една обиколка, примерно да охладя, колкото ще се охлади за една обиколка, за да мога втори рън поне да вържа нещо. Там тръгвам втория рън, пак същата работа, няма никой, аз се отказах вече накрая, защото то беше ясно, че... Да, за Тасев да кажем, реално аз и той бяхме на батали. Като цяло той имаше премеждия през цялото време. Още Саута, май... Саута ли беше това? Неделя. Значи неделя беше почнало дърно за него, предсяка му се ръчната. Значи той е единствения от нас, който е с хидравлична ръчна и е на два апарата, обаче тя се предсяка. Боги я тръгна да я настроила, задържаше супер много, мирише на гума, след това пък изобщо не хващаше. Накрая намериха някакво средно положение. Той до тогава караше с новите гуми, които бяхме купили, но си върна някакви негови стари, равно втора употреба гуми, за да може да му хваща ръчната и като цяло да може да се кара колата, защото беше много трудно да се кара. Обвиниха го в това, че нарочно е натискал спирачки, за да забавя и да накара така, че задната кола да изправи, нали? Обаче това реално не е така, може да се види дори от клипове с дрона. Просто колата му беше по-бавна. Имаше няколко такива коли, които си бяха по-бавни, плавни, в смисъл държаха плавна линия, но просто бяха по-бавни. Специално по този случай съдиите на брифингите, още когато бяха тандемните тренировки, ни обясниха на три пъти се повтори, просто ако се кара с по-бавна кола, да се държи повече дистанция още от инишиейшена и да се имитира чейса, да имитира лид колата, това е достатъчно, за да се спечели батъла. Нали, вече има значение от след това лида, който имаш, но ако държиш дистанция и имитираш движенията на предната кола, държиш линията, нямаш да имаш проблеми, дори да е по-голяма дистанцията. Съответно, това нещо не се спазваше и затова нали, колата изправя и съответно затова губиш батъла. Защото това нещо не се спазваше, което съдиите казаха, че го гледат и реално заради което дават и взимат точки. Стасев, минахме топ 16, минахме топ 8, съответно на топ 4 той падна, аз също паднах. При Тасев топ 4 отпадна, защото реално колата, която
му беше, колата срещу която караше, го спазваше това нещо за дистанцията, просто си би по точки. При мене имаше външен фактор, подобна ситуация като при Илян. Да, значи през двата дни, събота и неделя, карах с два чифта само отзаде гуми и постоянно си ги менках. Защото като прегреяха, слагах другите. Обаче топ 4, гумите с които трябваше, тези с които карах, прегряха, нямах толкова грип вече, а тези с които имах да си сменя, нямах толкова грайфер вече. Съответно и те нямах толкова грип, трябваше да сложа нови гуми, сложих ги и исках да ги загрея повече, за да е грипа да е както до сега съм имал, нали, на който съм свикнал. По принцип, как става загряването на старите гуми, има някаква донат зона, и на която се правят чисто и просто донати в едната и другата посока, и така гумите се загряват най-добре, така е най-удобно да се загряят задните гуми. Но съответно нямаше такива условия, място просто е по-малко, нямаше как да се правят донати по средата на пистата. Та трябваше да е на бърнаут, съответно направих малко по-дълъг бърнаут, на който задните дискове са прегряли. Съответно, след като ние сме на ръчна с жило, нямаме ръчна, не жило. И това го разбрах след инишиейшена. Първия рън бях чейс, минаваме инишиейшена, дърпам ръчна, няма никой, блокаж някакъв, не успях да вкарам втора, изправих. И оттам вече, просто като видях, че няма ръчна, карах на сета и затова загубих батъла. След това с Тасев карахме за трето място, направихме 3-1 more time, мисля, че беше шоу, беше забавно и така, това е. Смея да твърда, че тия 3-1 more time бяха най-близките тандеми по време на състезанието.